са ти оставени, само 2 пръжолки. И така хора, пак ми спря видеото. Аз не знам дали сте видяли в някой епизод, че съм ви казал, че няма да казвам края на епизода. Защо имам 5 златни меча? А тук имам само 2, тук 5. Не знам. Понякога така бъгва на мене. То ще падне. Иво, ти ли го бутна, бе? Без искам. Ма без искам, Боби! Боби с нещата ли беше? Да. Боби падна от света, не знам що. Не. Не, май не Кон! беше. Верно има кон. Да, верно е. Така, без баща. Но пак. Вие сте лоши. Но Вие без сте да... бабички. Главата ти е бабичко. Ти си бабичка. Аз съм бутнал, аз съм те убил. Да знаеш. Какво искаш, бе? Пътя не е готов, ако знаеш. Сега друсни доле. Пак. Бути ме на това скока. Не успях. Ма, Боби, не успях да те бутна на два скока. Аз вече стигнах от другата страна. Да не си ми неща. Има инчантната каска. Дай ми я на мене. Тя е кожена. Стара. Приславе. XP. Има диамантени бутуши, диамантена каска, има диамантен меч също. Няма да те целя тебе, Боби, не тебе. XP. Да, бе, Иво, ти си за XP и си на 7 левел. А на мен не ми даде да го взема. Каза да го остава. Много съм да извинявай, няма нищо. Ще потърсим още и този път ще ти го дам на тебе. Става ли така? Да. Ой! Иво, ще да си излъзи. Кой първо ги вземе? Ама бе, той обира всичко, което намери, бе. Абе, столик с мен, бе, Боби. Не, бе, голяма работа, бе. Той Голяма е... работа. Боби е егоист. И втория път са би малко си неща. Боби е егоист. Го направи. Тук долу има Иво. Къде? Там долу има XP. И ми го дай на мене. Чакай, ако го... И на мен ми дай. Ти XP няма да пипаш. Браво, Али! Беше обрал всичко от сундука. Да. Не е браво. Да. Боби върху коня. Пак падна. Пак се изрази. Оле, боже, стига си падал. Аз ще да падна тука. Няма XP. Има само стрели. Дай ми ги. Ама те ще се бесят с моите. Боби, бегай, бе. А Те моите... убирай всичко. Бабо, айде убира всичко. Не съм убрал нищо. Аз ти оставям всичко на тебе. Аз не съм взел нищо. Аз си взех само стрели. Аз си взимам храна. Да. И аз си взех малко храна, ама каквото да бе, как ми се е бъгнал човек? Голден. Ядното ви всичко. Ама га се намери Golden Apple. Всичко взех. Пана пак за път. Шит. Ау, спри да ме биеш. Чакай, това ли е тук с XP? Ми дава. И на кой левел си, Иво? 8. Ой, не се бъде. Ама като си тури грозната броня. Бъде това пак падна. На кой левел си, Иво? 9. 14. Омага. Имаме крава. Имаме и крава вече, what the fuck. А Боби пак се изразява, Боби не изкачи цялата броня, зараз няма да остане като падне. Виж, какво видях. Виж какво видя. Какво видя? Кога са стигнали до тихвата? Бе, той има във всичките къщи има тикви, бе.
Във всички къщи има тикви. О, човек, имам златни сърца. Аз мога да си взема такова. Я да видя. Не, нямаш. Ето, аз имам 2 златни. Аз имам едно, Я да видим. Аз имам 2, 4, 6, 8 златни сърца. С тая голдън Apple, да. С нея получаваш по толкова много, да. Аз няма да си ги харча сега. Човек, кажеш хора навънка. Абе, чакай. Пак на дървото. Пак на дървото. Пак на дървото. Пак паднах. То пак падна. Не бе, Боби! Само тази крава да не ме бутне. Скочих, добре. Аз скочих пак. Омага, аги намерихте диамантени панталони. Не. А? Дай ми ги. Ти ги донеса? Мога това по телефона. Си сплюха телефона. Да бе, верно. Защото няма муза. А? Добре, аги идвам да ти донеса демонт панталонките. Ето. Виж, че верно... Ето, виж, че верно ти намерих диамантени панталони. Омага, те са ми стрезака надоле! Видели? Верно съм ти дал. Нали? Мона за мона. Аз ще убия някой. Господин Крава. И аз не я тръгвам да убия. Гледай, Иво, аз съм с копие. Не вземе тиквата. Доза ще зареве. Бабо, не ми взима тиквата. Заради една тиква. Не съм ти взела с Боби. Никой не ти я е взел. Ето не съм ти взела някаква тиква. Има ми взима тиквата. Не съм ти я взел, тука е. Бре. Бебе. Къде е кравата, бе? Кравата се израси сама. What the fuck? Не, бе, В бум се, аз фонтана съм е. в кравата. Едната крава аз се оттрепах, другата сайфа в В фонтана. фонтана, ама я нема, аз я убих току-що. При мене ми си още във фонтана. Виждаме се. Ела, коня, яхнах. Яхна Опитам коня. их коня. What the? Пак паднах. Опитам их коня. То пак падна. И опитам их коня. А Борислав пак се изрази. Боже. Стига си падал. Боби, чай да слезна, бе. То не спря да пада направо. Той е опитомен вече и е мой. Няма да... Ама то няма къде да го яздиш. Няма къде да го яздиш. То няма къде. Боби, сега ще пата с коня. Да те бутна? Не. Добре, сега ще бутна. Ама ви. Ой, завърна. А коня избега. Кой падна? И убих коня. Стига си падал, бе, Бориславе, бе. Не, си на това. Борислав е царя на паданията. Днеска, чакай да видя колко бъде паднал. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Аз... Само един път. Само веднъж аз нито един. И пак! Дивака 2 пъти е паднал, аз нито един. И знам кой ме бутна. Кой? Боби? Същия бомбан. Бойнята ти я нема! Гейм от едно. Са ти е бо. Майко, Са ти е бо, момичката. Ей, моя. И ти ме бутна. Що ме бутна? Напротив, ти беше. Или ти ме застреля. И ще си стоя на геймот. Не. Сега съм пискал на сървайвъл, бе. Чакай само да си набера отново айтемите, че то ще му строша главата направо. Стив, left the game. Leave the game. Боби ме наплю. Да те е, я Бориславе. Негото напруя. А ти що ме бутна? Какво съм ти направил, че ме бутна? Какво си ми направил?
Ай, извинявай. Няма да стане така, Бориславе, няма да стане. Ще стане. Ще стане, ама аз ще те пребивам. Чакай си взема Poison стрели да види то. Защото той ме бутна и аз загубих в играта и аз му отвърнах и той сега взе. Защото и без това само тия пъти загуби, да. Без да викаш. Не, то сгочи сам. Не. Не съм аз. Кой се застрела? Не се смей пак да ме бутнеш. Ще видиш, този път съм по-силен. Колкото бях. То пак падна. Боже, то пак си израси. Чакай, Боби, бе. Изгубих си едната страна. Аз вместо да си взема гравел, си взех камъни. Без да искам. Взех камъни и сега направих грешка. Баси на гръбника! Не баси. Инчантнат на гръбника и стига, бе. Не, тая ябълка не ми трябва. И стрелата не ми трябва. Та стрела зарязвам. Трепери, бе. Само дано не е да се прибираш, нали? Ало? Ама вие излизайте. Не знам. Ивка, ще излизаме. Не мисля сега. Сега не ми се излиза. След малко, да. Иво, аз като умра, излизаме. Ако някой не бутне го, може да излизаме. Или някой да умре, освен Борислав, да е. Защото веднага ще се израса. Без да си ме бутал. Къде да ще те бутна? Казах, ако някой не бутне, ама не да ме бутнеш. Гле. Аги, чакаме се с Боби тук в Майнкрафта. Къде сте? Чакай, яла ти. Без това, за да го заснема. Гледай си твоите. О май гад. Боби. Аз му направих секс на тоя. Чуки. Ау, оцели го със стрела. Абе, Боби. Оцели го със стрела. Ама като Не умрях, от Аги. Защото ти го убиеше. Пак не трябва да наплюя, бе, Ивайо. Ивайо, ама не съм ти Ивайо. Ивайо. Абе, Боби, Боби. Айде. Пак ще замери! Какво го удари? Елай ми кажи с какво го удари. С какво го удари? Тебе съм... Хора, сега направо ужас. Братовчет ме посегна да ме удари с колана. И като поводях направо. Добре, това ще е епизода, хора. Надявам се да е харесва. Може да има малко там, дори там някъде ме бутна, аз му отвърнах. Видяхте, че се пуснах на геймод, защото ме бутна всъщност и при това имах самотялите ми. Даже имах инчантната каска, която е още по-скъпо, отколкото на нормална диамантена каска. И да, това ще е епизод, хора. И айде.